Здравейте хора, аз съм MDGamer BG и това е геймплея на играта, в която трябва да се зарази света, която играе знака, чиято име не можах да запомня. Така, хора, това е менюто на играта, цъкате синглплеер, Continue просто. Вие почвате по принцип вие почвате с бактерия, но аз ще започна с вирус. Отключих го скоро. И си цъкате Continue. Те са много, но за сега имам само тези. Да видим. Добре, ще играем тук. Continue. За по-лесно тук. Брутал, мега брутал. Абе най-добре ще избирайте първото. Кейсъл. Вирусът ще се казва валеж от мангали. Така. Хора, и сега си избирате държава, от която да почнете. Препоръчвам ви да почнете, например, от Китай, защото има най-много хора като население. Ще почнем от тука. Заразихме първия човек. Сега в момента точно изчакваме, няма какво да правим друго. Целият фиат има 2 инфектирани. Значи хора, идеята на тази игра е да заразите колкото се може повече хора и накрая да ги убиете. Без да виждате тук World, антидота, без да му позволявате да се създаде. От тук може да си апгрейдвате вируса и това са вашите точки, с които апгрейдвате вируса. Ето, Current DNA points. Така, вече има вирус, цели 16 човека. Вау. Ето Китай, виждате колко малко част е заразена. Но не бойте се, скоро времето заразиме целия Китай. Сега почваме малко бавно да съберем точки. Изчакваме. Нещата, които могат да ви прецакат цялата игра е остров Мадагаскар. И това се пада Гренландия. Гринленд. Ето събирате точки. Какво? Еврозоната се евакуира. Странно, как така се появява толкова рано. Какво? Казахстан. Ха-ха-ха. Що за име? Чина. И така, събирате точки и сега ще апгрейдваме, като почнем. Мисля да апгрейдна да се разпространява по въздух и по вода. Като цяло ще апгрейдна в момента за въздух. Ето, еволюира, така се каже. Ето и останах с 6 точки, които като гледам няма стигнат. Не стига да. С кое да почна? За сега нямам. Събирам точки. Ето виждате и ви се трупат все по-бързо заразяват хора. По-късно ще почнете да заразявате хора такова.
кораби, самолети, изпраща заразени, които ви помагат да заразявате други държави. И така. За сега почваме от Китай. Като цяло, вижте, заразили сме доста малко от цялото население в Китай. Просто... Абе, разочарован съм от себе си, какво ви кажа. В такива случаи трябва да еволюирате вируса си, просто... Какво да ви кажа? Ще пратя по птиците, защото... С тях е по-удобно. Барем се зарази Африка. Да видим. Бях. О, заразихме Казахстан. Добре. Охо, Русия. Супер. Вече имаме милиони заразени по света. 5, 6, 7. Сега ще броиш секундите. Супер. Така. Либия, арабските. Заразяваме. Чудесно. Заразихме тук архипелага. Супер, даже... Извинете. Даже Австралия заразихме. Чудесно. Това са заразените кораби. Почти като нормални, само да са червени. Ето вече заразихме част от... част от Америка. Кой е това? Супер! Вече имаме части в Африка. Ето може да се приближавате. Обаче аз държа да си виждам цялата карта. По-удобно ми е. Ето и сега ще мутираме вируса. Просто има супер много точки. Ето тези двете, като почвате от Китай, гледайте винаги да са ви на макс. Добре е да са ви на макс. Сега тук ще ги... Отделно сега ги мутирах малко, мишките. Окей. Чудесно! Южна Америка. Какво подхванахме? Колумбия. Виждате, вече имаме 1 милиард заразени. Виждате колко повече червени точки имате, толкова повече заразени хора, което е толкова по-добре. Ето... Те бълбукат от всякъде вече точки. Ето виждате, Китай вече е заразено абсолютно всичко. Тотално. Супер Мадагаскар! Няма да ми се пречка. Обаче трябва да развиваме вируса в студена насока. То ще ми трябва вече 2 мишки, бе. Така, да видим... На студено, къде е това? Къде си? Ето... Еволюирай! Понеже знам, че ще се появи проблем с учените, ще започнат да създават лекарство, ако не са започнали вече. Това ще ми подсигури време. Ето, виждате 2% от лекарството създадено.
В никакъв случай не трябва да достига до 100, това е супер не опасно, лошо за вируса ни. Вижте какво става вече с Южна Америка. Едно получавате шарка. Общо взето. Аз забавих доста вируса. Какво? Айде. Супер! Заразихме Гренландия. Чудесно. Вижте какво става. Америка замина. Тук Бразилия също. Виждате какво става. Трупам точки като лут. Да видим на къде да го развиваме. Още ни птици. Мишоци. И така. Това какво е? Не знам. След малко ще за... Ето това. Супер важно. Мускулите... Вече почваме да избиваме хората, един вид казвам. Защото си е време. Виждате, умират вече 3 милиона, заразени са 6 милиарда. Не милиона. Обаче ми трябват още точки. Америка се спира пристанищата, едно летище, не е добре. Не, нищо нямаме спре в тази игра, просто викам. Да видим. Охо, учените ще ми напредват, а. Виждате, заразихме почти целия свят. Така. Нещо обаче лекарството ме притеснява. Как толкова бързо е? Дем. Да видим симптоми. Не. Да видим. Какво? Айде това. Сега ще блокирам мозъка на хората. Целувки, такива глупости. Абе, еволюирам, каквото сетите. Може са малко кръвни клетки или са посадва. Аз останах без точки, там се не вижда. Това колко е? 28, това 27. Да видим. Тук с това еволюирате самия вирус, което Исландия, там студените страни се евакуират. Което малко ми е странно, защото къде ще се евакуират? Там се не види. Я, точно. Египет. Да видим малко повече за Египет. 15 умрели, другите са заразени. Охо, Египет са си спрели границите, така ли? Добре. Това тук не знам, кое просто преглеждам. Канада се евакуира. Ма къде се евакуират ти идиоти, бе? Къде бе? Къде ви питам? Така. Това трябва да го направя. Аре,
Абе, кане. Лекарството не мога ме спре, просто няма как. Виждате, света загива. Обаче си всякакви пристанища... всякакви пристанища са затворени, заключени. Забързам още времето. И какво чакаме сега, да измрат хората? Ами явно това чакаме. Опс. Така. Обаче не печелим. Ексит. Какво не печелим, бе, победихме, майче. И ми да, хора, мисля, че победихме. Избихме хората, ха-ха-ха. Еми хора, аз бях MDGamer.bg, вие бяхте моите френдс. Лайквайте, сабскрайбвайте и чао!